supprimer l'ordre du métier, de prendre le chef de l'État, pour éviter pour que les députés vous commencent, pour stériger le couette et citer du cercle de Правда. Исполнение с присъствието си, с силата си и очакваме на твоята милост, разчитаме, че ти ще ни помилваш, ще ни благословиш, защото сме грешни човеци всеки ден, в много неща се грешаваме. И затова те молиме, прости ни, когато сме съгрешени в този момент с думи, мисли и дела, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно, за да бъдем представени пред твоя небесен Отец. За благословение, за изцеление, за утешение, за спасение. Господи, помилвай ни. Господи, смили се над нас. Ето ние идваме тук, за да представим и нашите близки, нашите роднини, родственици, наши приятели, които са болни, които страдат, които са по болничните легла, които са в чужбина, които са преследвани заради вярата, които са избивани заради вярата. Господи, ето чух тази сутрин, че в Индия са запалили и са изгорили християни. И веднага след това е дошло наказание за цяла Индия. Хората не знаят какво вършат, но ти отмъщаваш за кръвта на твоя народ. Затова те молим, Господи, бъди милостиви към нас. Ние прощаваме на всички човеци, които са съгрешавали против нас. Молим и ти да им простиш. Молитвите Исусе да ни дадеш благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене. Църквата днес празнува паметта на светите брати Кирил и Методий, които написаха не азбуката, а кирилицата, а после и азбуката беше написана, за да може на наш роден български език, да четеме Божието Слово, да се насърчаваме от Него, Алелуя. Да познаем истината и истината да ни прави свободни. Благослови подобни събрания тази вечер в този град, в цялата ни страна и по целия свят, там където се призовава Божието име, Души Святи, и ти си животворящ дух, който изпълва цялата Вселена. Благослови всички наши братия, наши сестри по целия свят. Изпълвай ги със сила, с благодат, пази ги, помагай. Господи, благослови ни Исусе, бъди на това място, бъди на всяко място, където са събрали Твоето име. И помагай на Твоя народ. Моля Ти за уния, които не Те познават, привличи ги към Тебе си. Показвай им, Господи, и сили им давай да се оттърсват, да се освобождават от греха, от беззаконието, от нечистотата и да тръгнат пътя на святостта, за да наследят вечния живот. В Твоите ръце си оставаме, слава да бъде името Ти. Амин! Ей, възкръсна наши спаса, Roma, Sfântul Sfânt.
тежко траял, лежеше болен и жена му казва, както си е бил в палата, тя е била в кухнята. И той е започнал да вика, Исус! И тя е стичала, какво е? Абе Исус! Исус! И така е издърхал. И така изглежда и видява. И как става така, не знаем. Явява се в София, явява се в Париж, явява се в Лизибар. Но Томи Караколев ми каза, че е имал нещо, съм предавал от някъде, че в Индия са събрали много християни, натрупали си ги на един клуб, натрупали са много дърва отгоре и са ги запалили и са ги изгорели. Така че сега против християните продължава. В момента в Индия всичките умрели от COVID-19 ги кремират. Слагат дърва, слагат труповете и ги палят. Не може да се избиват християните. Господ не дава. Страшно не е? Не е крил. Сега тия са видите в Ерусалим. Няма да стане това на палестините. Пророк Захария казва, ще направя Ерусалим тежък кълбан. Който се опита да го стигне, ще си изхилява. А дали е Иранец, дали е Палестинец, дали е Ирак, дали е Сирия, ще сте изхиляви. Защото там има Бог, Божия защита. Така е. Така, кажете още една песен. Там няма нощ. Тая мача я знае. Коя? 413. 500. 400. 413. Нали? Царството на вечния ден. Царството на вечния ден. То е мелко твое, тамошно е на нега. 4. Царството на вечния ден. Града на Yeah.
Други
приемат днес Христа и се отвръщат от греха, техният дял е в небеса, де ще прекарваш вечността. Ти пренебрегваш тесния път, завличате широкият, края не виждаш ли сега, къде ще прекарваш вечността? Душо, покай се този час, теб ще приеме твоя спад. Тогас ти можеш му каза, с теб ще прекарвам вечността. С теб, Господи, ще прекарвам вечността. Но покаяние. А покаяние значи промяна. Следващо, 477. Блага вест. 477. Господ търси грешниците да спаси. Твоето сърце широко отвори, слънцето да грее в пустини. Земята мрачно е на Бог свет.
донесе над небесна светлина. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусти, слънцето да Слънцето да грей пусти, своето сърце широко отвори. Слънцето да грей пусти. И тъй, възлюбени и много желани мои братя, моя радост и венец, стойте твърдо в Господ възлюбен. Моля Еводия, моля и Синтихия да имат единомислие в Господа. Помоля и тебе, искрени сътруднико, помагай тям, които се подвизаваха в благовестието заедно с мене и с Климента и с другите ми сътрудници, чието имена са в книгата на живота. А радвайте се винаги в Господа. И Бог ще кажа, радвайте се. Вашата кротост да бъде известна на всички човеци, Господ е близо. Не се грижете за нищо, но във всичко чрез молитва и моление с благодарност откривайте пред Бога своите просби. И Божият мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли в Христа Исуса. Проче, брате мой, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достославно, за това, що е добродетел, що е похвала, само за него мислете. Което научихте, приехте, чухте и видяхте в мене. Това вършете и Бог на мира ще бъде с вас. Аз твърде много се зарадвам в Господа, задето вече отново почнахте да се грижите за мене. Още и попреди се грижахте за мене, ала нямахте сгодно време. Казвам това не защото се нуждая, а понеже се научих да се задоволявам с каквото имам. Зная да живея и в скъдност, знам да живея и в изобилие. Научен съм на всичко и всякак, и съд да бъда, и глад да търпя, и в обилие да бъда, и в лишение. Всичко мога чрез Исуса Христа, който ме укрепява. При все това добре сторихте, като взехте участие в моята скърб. А знаете и вие, филипяни, че в началото на благовестието, когато излязох из Македония, нямаше нито една църква, която да ми даде или от която да приема нещо, освен вас еднички, защото и в Солун, и веднъж и дваш ми пращахте за нуждите ми. Казвам това не, че искам да ми давате, но търся плода, който се умножава във ваша полза. Получих всичко и имам излишно. Преизпълних се с блага, като приех пратеният от вас по Епафродита дар, който е мирис благоухане, жертва приятна, благоугодна Богу. Бог мой по своето богатство да изпълни всяка ваша нужда за слава чрез Исуса Христа. И на Бога нашия Отец, слава во веки веков. Амин. Поздравете всеки светия в Христа Исуса, поздравяват ми братите, които са с мене. Поздравяват и всички светия, особено които са от Кесаревия дом. Благодата на Господа нашия Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Амин. Това послание е писано от Рим, явно в Кесаревия в царския дом, е имало християни, имало и хора, които са повярвали и те изпращат поздрави на филипяните. И какво да чуеме това, което пише апостол Павел до Колосяните, това пише и до филипяните, това ще четеме и до Колосяните.
едни и същи неща, радвайте се. Радвайте се винаги в Господа и пак ще кажа радвайте. Как да се радваме, като сме болни, как да се радваме, като сме сиромаси, как да се радваме. Радостта е дар от Бога. Един ден отидах с брат Димитър Количев да се молим за една жена, която беше сляпа, глуха и няма. И нямаше как да се говори с нея. Тя седеше на едно столче, нейните родини ни посрещнаха, положихме ръце върху нея, започнахме да се молим и сълзите и течаха като капчук, така, като река от очите. Молихме се, молихме се, молихме се и си отидахме. И от тогава, от този ден, в мен дойде някаква особена радост. И аз си мислех, сигурно има нещо, Господ да направи голямо в мене, да ме подготвя за тая радост. И се моля и казвам, Господи, защо се радвам сега? Няма причина. Няма причина. За какво да се радвам? Видима причина няма. И тогава чух нежния глас на Святия Дух. Радваш се, защото бех сляп, ням и глух и ти ме посети. Искате ли да се радвате? Посетете някакви болен. Посетете някакви сиромах. Погледнете на някакви сиромах. Една на Виктор Вирчев, Любка, както се пада на него, Леля. Нейният мъж, знам, че я тормозеше и ставаха скандали в този дом. И аз го срещам в Лозенец, там на една улица и му викам, да сравните бе, тая свята жена. Да срами се, спри да се напива, спри да се разправиш. А той казва, имам един въпрос към тебе. Абе, аз не мога от нищо да се зарадвам. От нищо не ме радва. Искаш ли да се зарадвам? Той вика, искам. Иди направи някакво добро на някой човек и ще види, че сте се зарадвам. Ама вярва ли? Ми вярвай. Той кръгом обърна се и айде, зацепи някъде да прави доброто. Правете добро и радостта ще дойде. Зарадвайте друг човек и вие ще се зарадвате. Радвайте се, брате. Ама лесно е да се каже, ама радвайте се. Защо? Защото ние нямаме представа това, което апостол Павел го говори. Нямаме на представа какво е. Око не е видял. Охо не е чул. На ум на човека не е дошло това, което Бог е приготвил за тия, които го обичат. Амин. Нямаме представа какво е приготвил. Алилуя. Нямаме представа. И затова още от сега се радват. И затова светиите се радват. И когато ги убиват, те пак се радват. Когато ги бият, те пак се радват. Защо? Защото имат награда. Награда и имат представа за тая награда, която и Господ им дава тая награда. И вчера ме питаше една сестра, ама как Свети Георги издържал тия мъки, тия страдания? Ами, издържал ги, защото е имал пред себе си наградата. И Господ е бил с него. И Господ го е, ама там на едно колело, вика го въртяли и го реже ли? Еми, реже ли си ми въпреки това? Той е благодарил на Бога и се е радвал. И се е радвал. И затова радвайте се. Радвайте се само за това, че сте християни. Че името ви е записано в книгата на живота. Е как да се радваме, когато грешим? Еми, трябва да се пазиме от греха. А като сгрешиме, трябва какво да направим? Да се променим, да изповядаме греховете си и да се молим. Да се молим. Една мила сестричка ми се обажда и казва, защо така, защо така, защо това в моя живот, защо така, защо така, защо така.
Викам също, защото доколкото те познавам тебе, ти внасяш в църквата един друг дух. И този дух се нарича дух на превръщане църквата в танцова забава. Ти, доколкото знам, играеш там в църква. Ми да, и цар Давид е играл. Добре, и цар Давид е играл. Цар Давид не е играл в света, а е играл вътре в църква. И понеже ти се сравняваш с цар Давид, хайде да се сравним малко с цар Давид. Ти, нали, казвам истината, няма да кажа кой е човека. Ти, викам, вършило е си прелюбодеяние. Да, когато не бех вярващ. И Давид е вършил прелюбодеяние. Да, и Давид извърши прелюбодеяние. И какво стана, когато пророка го изобличи? Какво стана? Покая се. И там пише в Второ царение, Трето царение, Второ царение. 7 дена лежа на земята, не спа, не яде и не пи. И се моли за това дете, което беше родено от прелюбодеяние. 7 дена. Бог помилва ли детето? Не. Не го помилва. Дойде пророк Натан и каза, детето ще умре. Няма да бъде царе. Така че това е цар Давид. И поне се сравнява цар Давид масово, особено 50. Цар Давид игра и ние като цар, и ние като... Застанахте ли 7 дни без хлеб, без вода на земята, без да спите и да викате милост Господи? Застанахте ли като цар Давид? Или само играл цар Давид на улицата и вие ще играете на улицата? Какъв му беше греха? Прелюбодей! Едно прелюбодей! И от това дете какво стана? Роди се. От това прелюбодей се роди едно дете, което Бог каза, няма да бъде. И когато пророк Натан дойде и му каза историята там с едната овца и с многото овци, тоя човек заслужава да заплати 4-кратно. И точно 4-кратно цар Давид плати. 4 негови синове си отива. 4. Макар че плака, макар че пусти, макар че се моли, айди сравнявайте си цар Давид. Въобразяват си някои младежите са едва ли не, те са като цар Давид. Те са като цар Давид. И колко е изпатил цар Давид, и въпреки всичко, Бог казва, прости греховете. Простих ти, няма да умреш. Това е прошката за цар Давид. Простих ти, защото се покая, няма да умреш. Но не те обезвинявам. Не казвам, че си невинен. Не казвам, че си невинен, защото ти какво направи? Направи с това, като уби Ури, като направи това и това, да се кури Божието име. И затова ще платиш за кръвта на Урия 4-кратно. Плати с 4 синове. Не може така да си въобразяваме да правим какво си искаме и после да няма последствия. Да крадем, да лъжем, да убиваме, да блюдстваме, да прелюбодействаме и да няма. Има последствия. Има греха. От греха има последствия. И за да се радваме, какво трябва да стане? Трябва да се покаем. Трябва да спрем. Да спрем това, което сме вършили до вчера. И тогава ще се радваме. И ще усетим. Ще усетим, че Господ ни прощава. Обаче има условия. Вашата кротост да бъде известна на всички човеци. Ние сме кроти, докато някой не ни е настъпил. Настъпили ли, скачаме и сме готови да отмъщаваме. И ето ни тук на още едно место. Не се грещете за нищо, но във всичко, чрез молитва и моление, с благодарност, откривайте пред Бога своите просби. Не се грежете за нищо.
Един брат ми е дал да му да прочита една, иска да проповядва някъде една проповед. И прочетах първото изречение днеска и чета. Всички човеци искат да бъдат доволни и да живеят, забравих думата, затрупани от изобилие на блага и думата беше интересна. И веднага си помислих, това е лъжа, да бъдат затрупани с продукти, с блага, с храни, с всичко. Ето го, той се обажда и не е съгласен да има около него печени агни, печени прасета, печени буйки, Панчо също. Съгласен ли си около тея да е пълно? Не. Пасти с печени прасета. Още първото изречение. Защо е лъжа? Защо това е лъжливо учение за просперитета? Веднага още първото и първо там не има да го чета. Всички човеки искат да бъдат богати, проспериращи, задоволени с огромни богатства и благоденстващи. И това е благоденствието на нашия народ. Давайте народа да бъде благоденствие, да живее благоденствие. Абе народе, задоволявайте се и благодарете на Бога. Ако си гладен, да, вижте какво казва апостола Бога и в научих се и в имане и в немане да живея, да живея и благодарете на Бога и може с малко, а може и с повече. И по време на постите, тия, които постят, нали, тия четиридесетницата, знаят с колко малко човек може да прекара деня. Няма нужда от големи трапези, за да може да се наядем и да се накрани. С малко може да се накрани, да ни е да не сити, а и да ни е добре, защото които преяждат, те нощно време не могат да спат. Те не могат, не се обръщат и не могат да спат. Ами си увреждат здравето. Да, и сами и си увреждат умишлено здравето. Умишлено си увреждат здравето. И тогава, когато така живеем, когато за всичко благодарим, знаете ли какво ще стане? Ще дойде в нас Божия мир. Когато му благодарим за всичко. Господи, благодаря ти, че го опазиш жив и здрав тая нощ. Благодаря ти, че им подараш тая сутрин. Благодаря ти, че мога да изпия един чай. Благодаря ти за водата, за въздуха, който дишам. Благодаря ти за здравето. Благодаря ти. И брат Количев, по-миналия път ли беше, каза, научете първия псалом. А, той е фанак, ги донесе. Научете първия псалом на Исус. Научете го, брат. Искате ли да ви бъде добре? Научете го това първия псалом. Някой научи ли го? Има ли някой, който да го знае? Някой ти ги ръка да ти. Ари, кажи го. Ари, не кажи го. Блажен он е човек. Не отивайте в събранието на нечестивците.
Не отивайте, не стойте в пътя на грешници. Не стойте там, излезте от там. И не седете къде? В събранието на развратители. Седите ли в събранието на развратителите? Стоите ли в пътя на грешниците? Отивате ли в събранието на нечестивците? Няма да ви бъде добре. Няма да ви бъде добре. Там е проблема на хората, защото човеците искат да отиват в събранието на нечестивците. И там да слушат гнусоти и да се кикотат и да вършат гнусоти. Ами като отидат там, ще се натоварат с тия бесове, те ще ги накачуват и ще си ги занесат вкъщи. И няма да им бъде добре, и няма да се радват, няма да могат. И да искат, не могат да се радват. И блажен е човек, който, а ние не сме го научили, Куличев казва, Димитър Куличев, че дъщеря му, която е била на 2 години, е знаела първия псалом на език. Която е била на 2 години. И неговия дом се пазат. И ето и резултата. Той е на 96 години и върви, и ходи, и проповядва Евангелие. На 96. Защо му е дал Господ здраве? Ми защото спазва първия псалом. Спазвайте първия псалом и няма да имате проблем. И няма да имате проблем. И тогава ще имате радост. Сега, верно е, че сме се един се подхлъзнал в едно, друг се е подхлъзнал в друго. Особено младите. Али аз съм, ние говорихме за Патрик, за моите залитания. Като бех ученик, започнах да тренирам гимнастика. И бех много бързо напред спортна гимнастика. На градско първенство бех втори на мисилка. Е, втори, не съм бил шампион. Втори, но бързо напред. Но при едно предно салто не си прецених кога трябва да стъпа на краката си. И вместо едно салто направих салто и половина. И панах на главата. Отказах се веднага от гимнастиката. Викам, ама това е опасна работа. Ако падна от висилката или ако падна, си потроша главата и ръцете. И отидах, пошлах да тренирам бокс. А всичко това дявола те води и да мислиш, че там е щастието. Да мислиш, там е щастието, като те наредат. В успеха. Нали? Извикаха ме там. Къде е Петър, аз тогава Цветанов се водя на висилка, аз бех се облекал вече и не очаквах, нали, че ще бъда втори. Нали, първи, втория го нема. И аз така облечен отидах. Втори, слава. Каква е тази слава? За какво ти е тази? За ти ръкоплесни. За какво да ти ръкоплесни? Да си, и като се размислих, викаме, аз тук си чупа главата, а навсекъде имаше хитрости. Започнах да тренирам бокс. Локомотив. Колю Караколев. Първата среща победа. С технически нокаут. Два пъти го свалям, броиха му на третия път победа на Петър Цветанов. Обаче треньора идва и ми казва, сега тази среща ще трябва да паднеш, защото е решено Методи Гешев да стане шампион. А как ще е решено, бе? Кой го реши? Абе, блоквай, бе, чуваш ли какво ти га? Няма да се изхвърляш. И аз си направих план. Аз съм бил тогава, колко, на 18 години. На 20, 18, 19 там не. Аз ще го подлъжа, много хитро ще му се открива, да се фане на възицата и ще отстъпа назад, той ще обисне. Един удар, като го сваля, няма къде да мръдат, трябва да ме изпратава. И плана обаче тръгна. Дявола ми знае плана. И подготвя противника ми как да падне. И точно така каза. Излага го и той така каза. И тъма да го удара и тренер от тъгъл ми каза. Не! Партията е казала друга. Партията е казала, защото не ги чух, че бъде шампион.
И викам, о, що вие там решавате, кой кил да вежде, айде. И много години това Веселино, треньора на штангистите, го извикали и го казали, вися, а вие сте малка държава България, не може 5 златни медала на българите, 1 златен медал, 2 сребърни и 3-4, не може. И какво става, вика, те там си решават как ти ги разпределят. На нашите, вика, момчета дигат по 20 часа на ден штанги, за да станат шампиони. Лъжа на дявола. Лъжа на дявола. Другата лъжа е, която пък, нали, момчета вече по-големи, си пушиме цигари или си смъркаме, сега е модерно нергиле. Още от малки тичат да смъркат нергиле. Треви, да. Треви. А то това е ужасно. Да се троват. И когато бех сега болен от бронхопневмония, тая, как се казва, по-моложка ли е? Да. А пушиш ли? Викам, о, не пуша. А пушил ли си някой? Да, пушил съм. Кога? Преди 65 години. Преди 65. Пушенето е голям враг на човешкото здраве. Голям враг. И кой води хората на там да бъдат щастливи? Като пушат, не са щастливи. Поради главите, разболяват се. Или като се напият. Също. Всичките тия пътища и естествено най-големия капан на дявола е секса. Там вече потъват и мъже и жени. Масово загиват. И какво иска Господ? Е това, което говорихме за цар Давид. Покаяни. Падна по очите си. Легна по очите си на земята. На земята пише лежа. И не спа, и не яде, и нито пи. 7 дена. Милост Господ. И дойде на там пророк Данан и каза, Бог ти прости греха, но не те обезвинява. Не казва, че си невин. Не те обезвинява. Така и днеска, когато извършим и тия грехове против собственото си тяло, против жената на ближния или мъжа на ближния, трябва да плащаме. Трябва да плащаме. И ще плащаме. Как да платиме? С покаяние, защото Стария Завет няма кой да плати. Стария Завет ти трябва да плащаш. Новия Завет Исус плаща. И понеже Исус плаща в Новия Завет, ние трябва да му бъдем благодарни. Ние трябва да му бъдем благодарни. Когато отидеш в някой ресторант, аз това съм бил, като съм бил по чужбина, и отивам в ресторанта, поръчам си нещо, нали, вечера, викам сервитора и казвам сметката, той вика платено. А кой е платено? Вика, един господин плати сметката ти и вечерата. Но аз искам да му благодаря. Е, той не иска да знаеш. Исус плаща сметката ни. Амин. Ние трябва да кажем, Господи, благодаря. Дали? Чухте каква беше сметката на цар Давид. Четири синове. Четири синове беше сметката. Защо така е законът? Ако някой открадне една овца, трябва да върне 4 овци на този, от който е откраднал овцата. И той, понеже проля невинната кръв на Урия, трябваше да плати с 4. Какво му е било на цар? На цар Давид да оплаква синовете си един след друг. 4 един след друг да ги оплаква. Какво му е било? И въпреки това, отказа ли се от Бога? Не. Не се отказа. Али е малко нещо ни заволи, е, Господи, защо това, защо това, защо това? Нали? Особено миличките сестри. Нали, някои си преминаха. Брат Петре, защо това, защо? Викам, сестро, това е въпрос защо го задава Бог, не ти. Ти не може да задаваш въпрос на Твореца на Вселената, защо така, па защо това? Защо ти не изпълни Божията заповед? Защо не научи първия псалом на Исус? Защо не се пази да не ходи в събранието на нечестивците, на развратителите? Защо
не се пази да не стоиш в пътя на грешниците. Защо не се пази? Ами защото да видя какво е. Е, видя какво е и сега трябва да плащаш. И сега трябва да плащаш. И това е за нас да бъдем винаги благодарни, че Господ плаща вместо нас. Алелуя. Господ е платил вместо нас. И за какво да го обичаме? За това да го обичаме. Защото ако той не беше умрел на кръста, аз трябваше да бъда закован. И отдавна да съм си заминал, ако не беше Исус. Ако не беше Исус Христос, отдавна да ме няма тук. Аз не знам колко пъти ме е спасявал. Аз не знам. Само знам около 10 пъти, а може би и 15 ме е спасявал. От явна гибел. От явна смърт. Едно такова разстояние. Аз седа тук, тук е релсата, стъпвам тук и влака мина. На една стъпвам и целия рот, издървам. Щеше да ме памете, кой ми пена и ми дърпна последния? Той. Той ми дърпна. Обърнах се от един камион отгоре, седех на горско лоетата и там беха копали дупки да садат дърпчета и аз панах дупка. И не те е затиснало мисло. И настрани беше това, така беше земята, и капака се опре на земята, за да може да се измъкне от там. Ако беше тук върху мен, капака щеше да ме срежи. Щеше да ме срежи. Нито дръскотина, нито нищо. Е, как да не му бъде? И той толкова пъти ме е падал. Толкова пъти ме е избавил и това го знаят враговете. Тие, които са ме тровили, тие, които са ме хранили с изотопи, с какви ли не отрови, с солни киселини, с метили, с какво ли не са ме хранили. Те знаят. Те знаят. И аз си прощавам. Но той направи ето да съм жив. Въпреки всичко. И знам. И сега, като бех болен, сутринта извика, Господи! И той вика, ето ме, тука съм. Тука съм. Тука съм, Петре, спокойно. Ама смъртта я виждам тука, череп с... Нали смъртта пристига. Един череп идва, един череп, само е мискеле. На прозореца. Смъртта е на прозореца. Не бой се, рано ти още. Не бой се. Не бой се! И ни избавя, и ни избавя. И имаме ли основание да се радваме? Имаме основание. Кога да се радваме? Когато Исус е възкръснал. Когато Исус е обрял на Голгота на кръста, за моите грехове. Когато взимаме Господната вечера. А ако искаме да се радваме, носете радост на хората. Носете радост. Молете си за хората. Този ден си молихме в събота, там баща му скочи отзад и вика, а такова помазание, такава сила усети. Усетихте, и аз усетих. Помазание за тая жена, че каза, съгрешавала съм, вършила съм грехове, имам грехове. И ние се молим, Господи, измия с кръвта, прости греховете й, и тя усеща сила помазание и ние се радваме. И аз вярвам, че тя ще се обади другата седмица и лекарите ще кажат рака горем. Рака си е заминал. Но какво иска от нас? Да му имаме доверие. Да имаме доверие на Исус. Да му вярваме. Защото много му не скърбяваме. Много. Той е самата истина. Самата истина. А той, когато ни говори в Словото, казваме, Господи, това не е вярно. На мен много пъти са ми го казвали. Аз им цитирам децата от Библията. Това е така, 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 така. Некой ми слуша, слуша, смихне си. Ба, това не е така, това не е вярно. Първо мен ме прави лъжец. Ама повече прави Господ. Защото това Слово е негово. И то не може да бъде лъжливо. То не може да бъде невярно. Е, как така ще възкръсне? Еми ще възкръсне, така. Като дойде време, ще види как ще възкръсне.
Аз това съм видял на Панталей майка му. Панталей един ден ми вика. Абе, вика, говориш ги тия работи за изцерените хора, ама аз не знам един човек да е бил болен, Бог да го е изцерил, а аз да съм го видял болен и после да съм го видял изцерен. И викам, сигурен ли си, че това, което говориш е истина? Сигурен си! Панчо, погледни ме, той ме гледа. Какво искаш да кажа? А майка ти бе, ей! И той като се удари по себе. Леле! Как съм могъл да го забрал? Как съм могъл да го събра? Майка му умира. Лекарите казват, не може да й помогне. Бъбрича не е достатъчно. Спрели са и двата бъбрици да работят. Който знае, да. Знае какво става. Никаква урина. И изведнъж, както си лежи, я чака да издъхне, както лежат там сестрата и лекаря са до нея, изведнъж тя вижда от небето слиза една ръка, бяла, и подава едно червено плодче и вика, изяш това и ще живееш. И тя го взима, почва да яде това плодче и се събужда и казва на доктор, трябва да отида до туалета. Какво? Трябва да отида до туалета. Бъбреците изведнъж заработват. Майка му на Панчо живе още 15 или 20 години след този случай. Е, как го направи Господ? Но отде да знам как. По неговия начин. Ама по неговия си начин направи го и майка му на Панчо живя жива и здрава и отива в Франция, му ходи на гости, а умираш. Аз съм свидетел за тия хора, които са били около мене с тумори в главата, парализирани, сестра Кети. Пълна парализация. Труп не може да върне ни пръст, ни вежди, нищо не може. Пълна парализация. Но нещо е имало, което лекарите не се знаят. Не може да говори, но чува. И каквото те си говорят, тя го чува. И те си говорят. Нищо не може да направи. От пирогов и казват, че си умре вкъщи. Не може да направи нищо. Отиваме ние. Нито може да говорим, нито може да обясняваме. Помолихме си, помазахме и си отидахме. И на другия ден тази жена се събужда, дига си ръка, той мръзига си ръката, тижи. А! Чува си гласа. Скача. Ма аз съм здрава. Как стана? Как стана? И дойде на Бачо Киро и на амбона беше Бранко. Аз си спомням, нали? И той изведнъж, както прохвалиш. А, там виждаме една сестра, но тя беше парализирана. Какво стана си? И тя излезе и каза, еми сутринта, като си събудих, се събудих здраво. Ама как бе? Еми те така, събудих се здраво. И беше 5 часа. И излезахме там на Мара Булева. Живееше на Орландовци. Излезах, вика да видя някой човек да му каже, ей, хора, съседи, абе аз съм здрава, аз оздравях, Бог ми цели. И знаете ли кой среща? Медицинската сестра от Пирогов отива на работа. Това е 6 часа. И аз си викам, сестра, тя се върна. Не бой се, не виждаш духа ми. Не виждаш духа ми, жива съм. А каже, кой ти? Ето аз съм го видял и сега. Ама не е вярно. И как не е вярно? Как да не е вярно? И как да не му вярва? Като съм го видял с очите си. Това, което казва апостол Иоанн, очите ни видеха, ръцете ни попипаха, Сашка самото, Пламен имаше видение, ще прогледне, когато беше сляпа. Ние се молим, а той беше видение, ще прогледне. На него му се даде. Хората не повярваха. Как ще прогледне едно момиче, което е сляп? Еми ще прогледне. Пламен има видение. Но ще видя черно-бел. Прогледна и виждаше черно-бел. И виждаше черно-бел. Кой отвори очите? Господ, как? Не знам. Не знам как. Тоест има начин. И във всичките тия случаи,
Аз съм се радвал. Мислите ли, че не съм се радвал за тая сестра Кети и след няколко години ми срещна там на пазара. Вика, брат Петре, о, сестра Кети, как си? Кого? Добре съм. Брат Петре, имам един въпрос към теб. Кажи, сестра, ти помниш ли? Е, как да не те помня, това е голямо чудо с тебе. Не, не, друго те питам. Помниш ли ме в молитва? О, сестър забрав. След изцелението, няколко време се молих за тебе, радвах ми ти съм преставал да се молим. Но аз не съм преставал. Всеки Божи ден се моля, Боже, благодаря ти, че брат Петър и брат Сецо дойдоха една вечер и се помолиха за мен. Моля ти се, пази го това, брат. И не съм престанал. И към сестър прощава и трябва и аз да продължавам да се моля. Молете се един за други. И когато тия неща ги виждаме, е как да не се радваме? Как да не се радваме, като ги виждаме? И наши роднини, и близки. И как да не се радвам, като отидахме една 19-та година, беше помнила, не, така, 19-та през лятото ни извикаха, бехме в Хармани да минем през един град там, защото една жена умира от рак на белия дроб, да се помолим за спасение на душата. Това правила ли си? Правил съм. Това правили, правих, това правили, правих. Достатъчно. Господи, измия скръпта си, прости греховете й и цели тялото. И изведнъж усещаме, аз, Димчо и тя, страхотно помазание, както баща му казва, бе, такова страшно помазание. Викам сестро, чистито и целени. Ма какво? Чистито и целени, Бог ти цели. Сега преди малко ти прости греховете, тия, които ти ги изхвали, ти прости. Довиждане. Прибрахме се, след няколко месеца ми сова, абе брат Петре, телефонът ти е все. Затворен ме, викам, защото ми надува главата телефона. Моля ти се, елате с Димчо. Отиваме там, събрали се целият дом и род. Майка и като ни прегърна, като почна да ни целува, като, ама се радва целият дом. Отишли в болницата, търсят рака на белия дроб, няма го. Те не верват докторе. Пратили я в друга болница. И там го не има. Пратили я в турска болница. Има тук турска болница. Има, да, а? Има. А турска болница, да не би тия българските апарати да са се повредили нещо. Четири на четири болници. Здраве. Здраве. И знаете ли какво има в техния дом? Радост. Амин. Радост. И затова казва апостола, радвайте се, защото тия неща трябва да ни придружават. Радвайте се. Отиваме в дома на Ксения, нали, не знам план, дали я помни, но Панталей ги познаваше всичките, същата история. Труп, неподвижна, не може да мига. Лицето маскообразен вид, като маска, не може да си движи устата. Едната и дъщеря прави така, да излага разни пива, как се казва, пюрета, да гълта, така се храни. При това паднала от кревата и си чупилата до бедърна кост. И доктор Кръстева отива, бърза помощ. И казвам, тя умира. Тя най-много да живее 3-4 дни, пригответе дрехите за погребение, вижте там. Да сте готови. Най-много да издържи 3-4 дни. Отиваме ние там. С какво се занимавате, бе, сестри? Ние сме много големи астроложки. Правиме хороскопи, раздаваме на народа хороскопи. Кои дъщерите? А? Дъщерите? Дъщерите, да. Ама и тя заедно с тях. Била е, нали?
Помолихме се, изгореха хороскопите. Изгореха хороскопите и резултатът. И аз не повярвах, че тя ще бъде изцелена. И като ги виждам пред Александър Невски, тичат срещу мен и се ухилили, а аз как, ликуват от радост. Ама ликуват от радост. Викам, какво се килите, бе? Майка ми умира. Майка ми, какво сте се разпикотили тук? Нема да умира майка. Е, как така нема да умира? Е, ви е лада видиш. Качваме, следяваме. Отиваме младост там, долу в Шегеница. На четвъртия етаж, звъна, с тя стои на вратата. Какво стана, бе? И Бог ми изцели. Чупената за бедрена кост. Как се здравя за 24 часа? Как? Не знам. Не знам. Не знам. Бог ми изцели и ми каза, и ми говори, и каза, сега, когато си здрава и съм те изцелил, искам две неща да правиш. Първата е да ми благодариш много. Да благодариш. Той няма нужда от нас да благодари. Ние имаме нужда от това да му благодарим. Точно така. За да може да се държим за него. Благодариш. И да ме хвалиш. Да ми благодариш и да ме хвалиш. Не иска нищо друго. Имаше една сестра на Наско Сладкара, някой може да го знае, Наско Сладкара от Бачкиро. Майка му, сестра Ана, беше на 101 години. И аз се питам, сестра Ана, вика, живели сме в... как беше този квартал тук? От Лъвов мост надолу, така към Опалченски, към Фирс. Вие сте бъдете Фирчмана? А? Фирчмана е Банишора. Банишора е. Живяли сме в Банишора и сме ходили на църква пеша в Първа Евангел. По налъби. Нямаше обувки. По време на войната. Редовно. Всеки Божи ден, когато има църква, аз съм била там. А сега, какво правиш на 101 години? Имам две занимания. Едното занимание е да се моля и второто да пея и да хваля Бога. Амин. Пейте и хвалете Бога, молете се, чудесни занимания. Чудесни занимания, бе хора. И ще видите как радостта ви 101 година. Аз не знам този Тихомир ме е заведен да се моли при една жена. Родена е 1919 година. А на пазара си някой живее. И не за нея, а да се молим за една болна. И та болната се оказа, че е дъщеря е. Дъщеря е на 80 години. Ние се молим и за дъщеря е. А майка ѝ седи там на едно место, ама бодра. Викам, коя година си роден? 1919. О, ти си на 101 години. Да. Викам, Господ много те обичал, щом ти е дал такова дълголетие. Да, обичал ме, ама и аз съм го обичал. Аз от мъничка си го обичам, Господ. Ето това е си Господ. Обичай Господ. Защо? И това, не знам дали още е жива. Сега 21, значи тя трябва да е на 103 години. Трябва ти го вим да го питам. Тая женица беше здрава, а дъщеря и болна. Отидахме да се молим за дъщеря. Много е важно какво трябва да правим и тук вижте какво казва апостолът, за да имаме този мир, който надвишава всяко знание. Всяко знание, защото хората се блъскат сега. Много трябва да знаят, много трябва да учат.
Имаше едно предаване оня ден по телевизията, трагедията на младежите, трагедията на децата. Се намира в тия, как се казва, таблетите. Да. И се нарича таблетна зависимост. Да. Таблетна зависимост. 15-16 годишни младежи не знаят кой ме е леви и кой ме е десни. Е от тия таблетни, така. И като ги изкарат, там им казали, ритни топката с левия крак и то отива и рита с десния. После му викат, ритни топката с десния, той рита с левия. Не знае кой му е леви и кой му е. Това е трагедия. Знание, а Божия мир надвижава всичките тия знания. Много сестри, миличките сестри, вярващите. И отида в някоя сестра и тя така. Викам, какво прави? И рецепти, бе. Цел ден се занимавам с рецепти. Какво се прави от лукмола, какво трябва да се направи от мъртва коприва, какво от истинска коприва. Разни манджи. И така. И цел ден с това се занимавам. Един капан на друг, лек капан, но капан за младежите. Капан за младите. И какво трябва да правим, за да ни е добре? Ами да мислим и да говорим. За какво? За това, което е истина. За това, което е честно, което е справедливо. За това, което е чисто. За това, което е любезно. За това, което е достославно, което е за прославяне на Бога. За това, което е добродетел, за това, което е за похвала. И за тия неща, добрите неща, като мислим, нали, и тук идва това учение за какво беше положителното мислене. Ага. Ма не положителното мислене в такъв смисъл, а да мислим за тия неща, които Господ ни е дал, за здравето, за силитето. Всека вечер той е епископ Николай от Пловдив, от 9 часа казва, Господи, помогни ни да бъдем благодарни за здравето и за живота, който ти си ни подарил. Амин. Да бъдем благодарни за здравето и живота, който ти си ни подарил. И като сме благодарни, казваме, Господи, благодаря ти за днешния ден, благодаря ти за здравето, благодаря ти за живота, благодаря ти и Господ ще те благослови. Амин. И по-надал ни дава пример това, което сме са чули, филипяните и са видяли от него как той се държи, как той живее, да следват неговия пример. Ние ще следваме примера на светиите. За съжаление, казвам го, голяма грешка е на евангелския свят за това, че са отхвърлили житията на светиите. Аз не говоря само за православните светии. Католическата църква има също свети. Свети, които са, има там един свети, който отива да проповядва, не помня в кой град беше, и почнал да продава, те му се присмива. Обаче той отива на брега на морето и каза, риби, знаете ли, че Господ вас ви е сътворил? И рибите оп, излизат на брега и се подават, почват да слушат. И народът се събира там и почва, и какво е това? Ами, рибите благодарят на Бога, а вие и благодарите. И слушат благовестие. И слушат благовестие, а вие неблагодарници. Бог ми храни. И такива други свети има. Има. Нали, аз съм чел някой от тази от житията на католиците. В унгарската принцеса. Нали, баща е унгарския крал е бил езичник. Тя повярва. И той почва да тормози, да я мъчи,
да я бият, да я мъча, да се откаже и накрая заповядва да я убия. И тя умира като мъченица. И тая мъченица е светица и е провъзгласена за светица на Унгария, както и за нас, свети Георги Софийски, свети Николай Софийски. Хората изобщо не знаят. А, една мила сестра, която много я уважавах там на Бачо Киро, ха, ще почитам някой си Георги Софийски. Викам, ти знаеш кой Георги? Ти знаеш ли, имаш ли си представа кой е той? Еми, някой си го канонизирал и вика за светеца. Те е изгорен жив на кладата, бе, момиче. Той е изгорен жив на кладата и не се е отказал от Исус. Не се е отказал, аз съм му предлагал да стане зет на коменданта на София. Защото е имал много красива дъщеря и тя се е влюбила в него. И съм му предлагал да стане, но трябва да стане да приеме исляма. И той казва, не мога да приеме исляма, защото аз съм усиновен от Бог Отец, чрез името на Исус. И съм най-малкият брат на Исус. И като приеме исляма, ще обида моя небесен Отец. Е, тогава ще гориш на кладата. Ами ще гора. Ще гора. И българския народ не знае кой е свети Георги Софийски. Не знае. Защо? Защото умислено се е криело, за съжаление. Не само не знае, не знае кой е свети Иван Рилски. Много малко хора знаят живота на свети Иван Рилски. Даже какъв е това нечестивец, който е написал, беше написал една брошурка и пусната на аерогара София. Няма такъв свети Иван Рилски. Той е убиец, той не е светец, това не е. Хули против свети Иван Рилски. Това българин е той. Вероотстъпник и родоотстъпник. И родоотстъпник. А ние не си знаеме свети. Какво ще стане, ако децата знаят живота на светиите? Ми ще им подържават. Вместо да подържават на Хари Потър, ще подържават на светиите, ще подържават на цар Давид, ще подържават на Халеб, на Исус Навин. Известна ни е вашата любов и апостолът благодари, че те са погрешали и са му изпратили някаква помощ, което е благоухание пред Бога. И когато ние правим някаква помощ и дама на някой гладен или някой жаден човек и му пратим известна помощ, там има някакви гладни в Добрич, на които ще изпратим и на Добрич, на Петка, някаква сума, да им купуват някаква храна, защото са... Това момче е психично болно. Нали, имаме и тук идва един брат Николай, той спреди идва, има две дъщери, които са психично болни. Тия хора имат нужда от помощ. Това е благоухание, когато ги посетите, когато им занесете една торба с плодове, нещо да им занесете. Това е благоухание пред Бога. И когато те почнат да благодарят, нали, за всичко това, ето как си спомня той, че когато излетал от Македония, те са се погрижили от Филипи и са изпратили дар. Не само за него, но и за братята Имануе. Глад по това време. И те са събрали, нали, помощи. И вие знаете, когато тук беше глад по времето на Луканов, много бързо ги забрави тия работи. Но аз си спомням, имаше едно момиче, идваше у нас, идваше и нашите събрание, което в младост наркоманите го убиха. Той е среща на улицата в младост и каза, моля ти се, дай ми пари да си купа един хляб, умирам от глад. И аз имах само 500 лева, а един хляб беше 700 лева.
по времето на другаря. А това беше по-късно. Греших този. Видено. Не. Видено. По времето на Видено беше. Инфлация, по времето на Видено 500 лева аз съм запомнил. Да. Вика, моля ти се, помоли се да ти отрежат половин хляб. Нямам, това ми са всичките пари. Ето. Да, ти ги дотидеш и... И същите тия сега гърмат, че утре, ако вземат властта, ще ви повишат пенсиите и заплатят. Знам и докъде я докарах. И това момиче после ми разкърваха по затвора. Ще го говорим после. Кой го убил, какво е станало? А то беше малко болно и психично болно. Само беше и се оказа, че някакви наркомани там са искали пари от нея. То няма пари и на края са го убили. И на такива хора да дадеш, да ги нахраниш, това е благохани. И така и филипяните, когато е излизал от Македония, апостолу са го посрещали, а и в Соло неведнъж и дваш са му пращали помощи за нуждите му. И той им благодари. И тия неща са не, че вика имах нужда, така аз благодаря на тия брати и сестри, които като бех болен от брохопневмония, идваха да ми донесат портокали, банани, не знам какво там, натрупаха ме, запълниха ми кухнята, викам, стигаме, аз това не мога да го изям. Но благодаря на Бога за поведението, за държанието им, за... че дойдоха да ме видят. Нали? И това е благоухание пред Бога, да ги вършим и тия неща. Не само на теория. И така получих всичко, имам и в излишество. Имам и в излишество. Бог мой, по своето богатство, да запълни всяка ваша нужда за слава чрез Христа Исуса. Един има нужда от работа, да му намери работа. Друг има нужда от изцеление, Бог да го изцери. Друг има нужда работата му, бизнеса му, да се оправи, защото врага се старае да прави бъркоти. Господ да го смъмре, а ние да се молим и за всяка такава нужда. Господ да благослови тия нужди на Божия народ. И така може да каже апостола, всичко мога, чрез Исуса Христа, който ме укрепява. Разбира се, това не иска да каже, че всичко може, че може да хвърчи като копър бил, да прави чудеса и знамения, но мога с малко, мога с много, мога и в студ, мога и в пек да преживявам. Така, сега тук имаме един списък, по който ние си се молиме. Имате ли информация за Мара Пашова? Сетки, има ли Мара Пашова? Знаеш ли нещо? Обаждала се онзи ден, ама аз не съм я чувала. Тя иска да ме чуе сигурно. Не знам, обаждала се по телефона. Но мен не нямаше. Молим си за една сестра Вяра от Търговище. Тя е братовчетка на Марето. Все още е в кома. Все още, може би, повече от месец. Васил Мария Янко от Правец, Мариан от Велико Търново, за неговата рана да стане от леглото, Мариан Октобрич. Любослав, атакуван от магиотници, Мирослав от Добрич и Мирослав от Германия. Нещо не имаш ли? Поздравява ни. Поздравя. Намалели ли са болките? Не, трудно му е, има болки, особено вечерно време. Взима обезболяващи лекарства. Продължаваме да се молим. Цветанка, тук има една Мария, знаете я. И за норчето да се молим, сутринта се обади. Тук ми каза, че има болки в гърба, някакви болки в гърба, като се наведе,
гърба я болел нещо там. Нали, вие знаете, че имаше много голям проблем с желязото. Желязото, долната граница е 6, а тя беше 2. Нейното беше 2. И беше решила да пости. При това положение как ще пости, тя да има кръв. Кристина и Розалия и така, ще се молим, аз ще се моля за тях. Роси Ганева, Елия, Полина, щитовидните жлези, Етел в Америка за дечица, Наско Десислава и Михаил е 15 годишен, вече е Михаил. И той е много непослушен. Родителите, той Тоби ми казал, девече, лъжил родителите, нещо опитвал се да лъже. На 15 години да хитрува. Обади ми си Цветелина, вика майка ми, агонизира Виолета, да се молим и за нея. Хемоглобина е 35. Знаете какво значи хемоглобин 35. И да се молим и Господ, викаме да й прелеят кръв нещо. Три болници годихме и на трите болници отказаха да я приемат. Валентина се казва и така, ако имате вие нужди или пък нещо по прочетеното слово да кажете от това послание към Филипяните на апостол Павел. Ние в Колосарите ще четеме подобни неща, благодарствени напътствия, да се радваме, да славиме Бога, да търсиме доброто, за да бъде между нас Господ на мира и да Той да ни дава мир, здраве, спокойствие. Нещо да кажете, Дима. Кажи, Павел. Искам да кажа, че на 13 май се навършва годишнина от атентата. От? С папа. 13 май, други ден. Да. Четвъртък се навършва годишнина от атентата, 81-а година. С папата. Да си спомниме, да се помолиме. Брат Патриков, ако има да ни каже нещо за братите Кирил и Методи, ли имате ли? За всички. Ние между другото няколко дни изпускаме от жития. Ние празнуваме, нали, официално 24 май, обаче църковния празник е днес. Така е. На Кирил и Методи. Да, в тия дни, то днес, само ще ви изредя. Свети пророк Йеремия. Да. На 1 май. След това беше Атанасий Александрийски, който е идвал в София тук на Сърдихийския събор. Да. След това имаме, разбира се, другите по-малките, Пелагия. Само това искам да кажа, защото се счита, че ние сме били езичници. България, територията в България. А тук е имало Сърдихийски седника, събор. Християнски събор в този град. 343-та година. 343-та. Което означава? Писали ли нашите прадеди, кой може да каже от това, че е дошъл от Волга, примерно. Или не, тук се е родил от Траки и Лили, или какви бяха, славяни. Но от територията на България, от Севдик. Така че тук е Севдик. Константин е казал, Севдикът е моя Рим. Император Константин. Да. 343 година събора, който се провежда, е възможно да бъде проведен. Той е назначен да бъде тук при условие, че поне 2/3 от населението е християнско. Чувате? В Тога. Не 2/3 от населението на България е било християнство. 343. И това в някакъв смисъл има отношение към днешния ден, защото св. Кирил и св. Методий
не подпомага цар Борис да наложи с огън и меч християнството тук, защото то си е било. Християнството си го е имало. Обаче цар Борис си позволява да накара една част от аристокрацията, боляри, които са езичествали, си позволява да ги накара, че посрамват България и посрамват царството, а той иска това царство да бъде признато в цяла Европа. Цяла Европа, да. Защото е било мощно царство, обаче в това отношение е имало проблем. И когато решава, че трябва да ги накара, те тръгват на атентат срещу него и даже ангажират единия му син, Расан. И по тази причина този син пострадва и всички биват тия родове, биват наказани, а пък обясняват ми огън и меч, ама за престъпниците, които си позволяват да тръгнат срещу царя. Тогава законите са били такива, че в такова участие се заслужава смърт. Той сега със сигурност са много тежки наказания. 6 май не е Гергьов ден като църковен празник, защото Гергьов ден е на 23 април. 6 май си остана от по-рано като официален празник. 6 май е многострадалния Йов. Така. Мъченика как и на 7 май. И на 8 май светия апостол и евангелист Йоан Богослов. Само ги изброявам. Арсений Велики в този ден, той е римлянин, обаче има интересна история. На 9 май е Исаия. Забележете каква поредица от Божии угодници. 9 май. Това беше оне ден. В неделя пренасене на мощите на свети Николай Великийски и един свещено мъченик. И 10 май даже този Симон Зилот и Симон Канаин, който е наречен така, един от присъстващите на сватбеното тържество в Кана Галилейска. Може би е ученик, не знам, може би от 70-те. Може от 70-те, ще го погледнем после. И свети Кирил и Методий в днешния ден. И житията на двамата се споменава тук. Аз знам, че някои нямат много желанието дълго да четем за тях. Разбира се, достъпно е, това може да се намери в интернет. Ама не гледайте от сайтовете, които са на мама на тати или какви баници да печем, а някой сериозен християнски сайт. Това, което мога да обърна внимание е, че свети и двамата, братя са монаси и свещенослужители в Византийската империя. Църковнослужители с висок сан. Те са епископи, а после Методий става и архиепископ. Защо го казвам това? На тези хора им е разрешено, до този момент не е било разрешавано да се превежда Библията на много езици. И са смятали, че трябва да бъде преведена само на гръцки, еврейски, т.е. латински и, разбира се, еврейски. На тези хора им се разрешава, защото става ясно и те самите ги виждат, че са Божии угодници и те самите свидетелстват, че трябва да се благовества на всеки народ според езика му. И тогава им се разрешава и те най-напред се стараят да
преведат Библията на нашия език и на сродните на нашия език, които са всички народи нагоре до Балтийско море. Затова отиват и до Морави. Неща, които не се говорят, и затова са те равно апостолни и заедно с свети Бенедикт Нурсийски стават покровители на Европа. Това го обявява точно светия Павел, Йоан Павел II. Тези хора, българи, половин българи, защото единият родител е българин, тия хора знаят много добре кои са ни роднини. И говорят не за славянство, а за словенство в смисъла на посветени на Словото Божие люде. За това става дума. И измамени сме, като прочитаме на някакъв друг език слово с А и става съвсем друго нещо, защото и смисъла на православие не е като някой да е правилно прославен, защото никой от нас преди Господа не иска да бъде прославен. Аз съм убеден в искрено вярващите хора, че не искат да са славни. Искат Господ да е славен. А в случая става дума за правословени хора. Хора, които са запознати с Словото Божие. По правилния начин. Това е правилната дума. И затова даже имаме свидетелства, две държави в Източна Европа са, едната е Словения, другата е Словакия. Затова са наречени така. А не, защото са славни държави. Тези двама души възпитават не само седем са им най-близките, т.е. пет, освен тях двамата, са им най-близките сътрудници. Климент, Ноум, Гораст, Ангелари и Сава. Точно така. Те са им най-близките, но благодарение основно на Климент и на Ноум, но и другите трима също много сериозно работят и на практика брат Петър много пъти е казвал, възпитават и обучават хиляди, първата серия са 3500, хиляди в Словото Божие, основно, те ги обучават и в азбуката, която се явява трудна азбука, обаче Климент е този, който прави нашата съвременна азбука. И още нещо не се казва, свети патриарх Евтимий, този, който знаете, че чудеса са ставали, когато са се опитвали да го екзекутират, този човек пък е, той превежда тогавашната климентица, българска азбука, но нарочно е названа така заради Климент, който се погрижва тя да бъде така достъпна и различна от гръцката азбука, той я вече прави съвсем съвременна. Тази, която я познаваме сега, е азбуката от времето на свети патриарх Евтимий. Тя е много подобна на другата от Климент Охридска. Ето такива са тия Божии люди и същевременно люди, които се идентифицират като българи. Никой от тях не е казал, аз съм македонец или аз съм грък или византиец. Те са българи, са работили и служили на територията на България. С благословението и пряката, и финансова, и духовна, и всякаква друга помощ на българските царе по това време. Светил Арилски, който живее малко по-късно, ама плаща част от този период, е преживял четирима царе. Стига чак до Калвия. Четирима царе започва от Борис, неговият син Симеон, след това е Петър,
с който стават тия разкази, интересните, дето от хълм на хълм си говорят, ама не се срещат, защото Иван не иска. Не иска да има нищо общо със света, плащат му подаръци, той не ги взима, отказва всичко. Е, вика, няколко плода ще взема. Нали, благодаря за това. И дава сигнал с огън. Дава сигнал от съседния хълм на цар Петър. А цар Петър е канонизиран. Той е син на Симеон. Петър първи. Петър първи. Петър първи. Кой това е едно тук важно отличие на този лист? Той нали му е дал съкровище и той го е върху. Не знам четвъртия кой, аз така некъла, но... Византийско родство, два века, след това Асен Петър и след това Самуил. А преди византийското е Самуил, това не знам кой. Хиляда и някоя година, живее доста дълго. Хиляда и някоя година, но след Петър още един. Пращат една турба жълтици и той ги пуска в Охридското езеро и казва, тук ще ги рува. За този ще и отказва пари. И всички Божии люди казват пари. Цар Петър е давал на... Цар Петър е давал на... Йоан Рилски, той ги отказва. Той ги отказва. Той не ги отказва. Е, не знам, може би за построяването на манастира, нали, да са, както и сега дават пари за църквите, за ремонтите, нали, благодариме в долу гаварци, оттам за велики пратиха 15 000 долара за всички манастира, колко е слава. Слава, ли, които са видели, че църквата ще паде. Ами да се моли. Здравствуйте, Мари, може да ти дадам моя имя? Да. За сестра? Сестра Светла, за сестра Бойка, малка. Да, да. Също за едно момче, което се скъсам на нищо, си му операция, ще го внесе. На кой операция? Момче, на моя приятел, предстои му операция, която на операция на нищо. Милост, Господи, тая операция да бъде. Господи, събрали сме в Твоето име. Вярваме, че Ти си тук със Твоя дух. Амин. Сега не можем и с нашия малък мозък да проумеем как така си тук. Как така в същия момент си в Америка, в Индия, в Китай, в Русия, навсякъде по целия свят. Но Твоя дух изпълва цялата Вселена. Святия Дух е навсякъде. Отче, святи и праведни, ние те молим и Твореча и Господарю на Вселената. Погледни на нас грешните през кръвта на Исус и ни прости всеки грех, неправда и беззаконие. Да, Господи. Всеки ден съгрешаваме с думи, мисли и дела, волно, неволно, съзнателно, несъзнателно. Недостойни сме, Господи. Но заради достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, те молим, помилвай ни и благослови ни. Алелуя! Ето, ние сега ще се помолим за тия хора и те молим да покажеш милост към тях. Молим, помогни на брат Пантелей и на сестра Теменушка. Ти, Господи, ги води. Ти ги ръководи и ти им дай съвършено здраве. Амин.
Ние ти благодарим и за това, че Панталей се отказа от операцията, че той се подобри. Благодарим и ти и за Теменушка и те молим съвършено да ги изцелиш. Алилуя. Да им дадеш твърда вяра, че ти ще бъдеш на тях, ти ще ги ръководиш и ти ще ги съживиш и спасиш и изцелиш. Молим и ти за Светла и Манол, християни от град Шумен. Те имат някакво магазинче, в което няма никакво печалба и нямат никакви средства. Милост за тях. Господи, промисли за тяхната подкрепа и за техните средства. И ако не слушат хора от Шумен, да ги потърсят Манол и Светла и да им се предичат на помощ, а и самите ние може да ги потърсим. Молим те за Андриана от Младост. И кой е това? Иха. Хешимот. А заболя. Това е на щитовидната жлеза. На щитовидната жлеза Хешимот се казва. А, Хешимот. Малко е, да, японска. А, това е Андриана. Болестта е така. Господи, синдром. Милост за тази щитовидна жлеза и цели тази сестра. Помилвай я, покажи милост към нея. Вини си и помилвай, Господи, и тези наши братя и сестри, които редобно ти предлагаме пред теб. Молим ти за Мара Пашова да се укрепи здравето й. Амин. Дигни вяра, възстанови я, тя е в кома. Милост за Васил, Мария и Янка от Правец. Милост за Мариан от Велико Търново. Милост за Мариан от Добрич. Милост за Любослав. Милост за Мирослав Германия. Амин. И цери го, махни тия болки, Господи, в тазобедрената кост. Милост за Мирослав от Добрич, смили се над него. Молим те, Господи, за Виолета Стоянова, за пълно изцеление на панкреаса. Амин. Милост за Антония от мултиплена склероза в Хюстен Дил, смили се над нея и над майка и Виолета, и дъщеря и Виолета, и мъжа и Бойко. Милост, Господи. Милост за Цветанка. И цери стави кости и гръбнак на Николай. Промисли за брат Николай и за съпруга, Господи, да си създаде християнско семейство. Молим те, Господи, за Мария, освободи от това демонично нападение. Молим те за сестра Нора, нормализирай желязото, но също така премахни болките в крака и болките в гърба. Молим те за Минко от Троян и цири колената му. Молим те за Маргарита и Гергана, които имат също проблеми с колената й. Молим те за Северина, Георги и Калоян от Пазарджи. Мило за Кристина и Розалия. Освободи Кристина от този демон, който я разиграва дух на шизофрения. Молим те, Господи, за Йордан, за говора, той е много зле с краката вече, да беха го докарали на проходилка. Молим те за Теодора и Мариана, незрящите. Сутринта се обади и Теодора, че е имала някакъв сън, че ме вижда, че говори с мен, вижда някаква светлина и до небето. Прослави се в тия две момичета, Господи, отвори им очите и зарадвай. Молим те за Димо, който има проблеми с кръста от Добрич, милост за Иванка от Ахелой. Моли за брат Ради и Иванка в Гърция. Милост за Роси Ганева, за Илия, за Елия, за Павлина, проблеми с щитовидните жлези. Молим те за Етел в Штатите. Господи,
благословия с дечица, помилва я, тя изповяда греховете си, вярвам, че си простил греховете. Моля те, подари чадо, молим и те за Наско, Десислава и Михаил в Германия, милост за Виолета, майката на брат Иван от Мрамор и Церия и възстановия, тя е по-добре, благодарим и ти, но дай пълна победа и пълно изцеление от това коронавирус. Молим и ти за Еммануил от Добрич, болен от шизофрения, смили се на това уче. Молим и ти за моята сестра Анна, Господи, благодарим и ти за подобрението и те молим и за пълно изцеление. Молим и ти за брат Стефан, сина на сестра Калинка от Балчик, която почина. Изцери сърцето му, кръвното нормализирай и го укрепи и утвърди във вярата. Амин. Сега те молим и мини от глава на глава, от сърце на сърце, които присъстваме тук в това събрание, и помилвай ни всеки от каквато нужда има. Да, молим и те, Господи, нуждата на сестра Йоана е голяма за нейната работа. Амин. Ти знаеш, че там са постъпили несправедливо с нея и ние те молим да възстановиш работата й, да я защитиш, защото ти си праведния съдя, ти защищаваш немощните, самотните, вдовиците, сираците, тия, които са били ограбвани, моля ти да ги защити, да я защитиш, да благословиш труда й, да благословиш работата й. Тя започне работа, така че да бъде успява това, което работи и върши. Молим и ти за Светла, благослови и помилвай я. Молим и ти за Емилия и Лора. Молим и ти за Страцецка и нейния дом. Молим и ти за Антоанет, за Иво, за Цветелина. Молим и ти сега, Господи, за Валентина, майката на Цветелина, която обикалят от болница на болница, да я приемат с много нисък хемоглобин, не знаем и причината. Ти знаеш, смили се над Валентина, възстанови здравето и цария и помилвай я. Молим и те, Господи, за брат Явор, за сестра Радка, за децата им, за внучето им, за зети, благослови целият този дом и род, благослови малката Бойка, благослови старата Минушка и нейния дом и род Валентин и неговия дом. Милост, Господи. Брат Панчо, брат Тодор Патрико. Молим и те за брат Пламен, за дъщерите му, за зетовете му, за внуците му. Молим и те, Господи, за тия, които са в отеснение сега, в този момент, където и да са. Молим и те за Елена от Пловдив, за която се молихме в събота. Пълно изцерение и очистване на черния дроб, на кости, на стави, от разсейките и цария повилна и тя да прослави името ти в голямо събрание. Моли се за брат Иван от Чурек, за съпругата му, за дома му, за семейството му. Милост за сестра Верка, милост за Първолетка, милост за Димитър, за Симеон. Господи, благослови ги, пази ги, помилвай ги. Сега те молим и души святи, с Твоята сила, иди от Тебето на главите ни до петите ни, и нека Твоята сила да ни огърне и да ни изцери. Да изцери очите ни, да изцери ушите ни, слуха ни, да изцери трахеите, изцерявай. Господи, бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай далаци, и царявай бъбрици, и царявай стомаси, и царявай панкреаси, и царявай премахвай гастрити, колити, язви, и царявай простати, и царявай кости, стави, жили, мускули. Господи, премахвай главоболия.
Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай душевни заболявания. Милост, Господи! И за това семейство, брат Николай, страта Минушка и двете дъщерички, които имат проблеми, Емилия и Кристина, помилвай този дом, спаси този дом. Молим и те, Господи, за всички наши брати и сестри, които са пръснати по целия свят. Молим и те за подобни събрания в този град, тази вечер, където и да има двама и трима събрани в Твоето име. Господи, благослови и това служение на Пловдивската митрополия. Всека вечер в 9 часа има молитви за България. Ние се присъединяваме и се молим и за България, за спасяването на народа ни и отърваването на България от този коронавирус. Господи, прости греховете на българския народ, прости греховете ни на правителствата, прости греховете на тия, които, Господи, не знаят какво правят. Молим те също така да промислиш и за бъдещето на България. Наистина, ние искаме свято правителство, но ти искаш пък свят народ. Ти искаш ние да се опомним, да се свестим. Господи, моля те за сестра Йонка, молим те за нейната майчица Светла, молим те за нейния брат Ангел, освободи го от хазарта. Смили се на Йонка и дай съвършено здраве и съвършено изцеление на духа, душата и тялото й. Молим те за Русица, майка им. Помилвай, Русица, благослови и цери кръста и краката и за да може да се труди и да ходи на работа. Господи, благослови всички наши брати и сестри, които познаваме и не познаваме. Молим те за нашите брати и сестри в Индия, където ги преследват и избиват масово. Молим те, Господи, помагай им да пазят вярата си до край. За да се облечат в белите дрехи на оправданието и да светят в небесата. Господи, защити ги мощни силен си. Също те молим и за мир в Йерусалим. Да, Господи. Мир в София. Мир и в Йерусалим. Ще се изпълни словото ти, в което казваш, който се опита да подигне този камък, Йерусалим ще се изхиляви. И тия, които ровят там, за да стават бедствия, за да загиват деца, за да загиват жени, за да загиват човеци, изобличи ги. Тия войнолюбци и тия, които плетат тия интриги. Спаси и помилвай Твоя народ. Спаси и помилвай християните в целия свят. И когато, Господи, благослови всички мои брати и сестри, благослови ми и мене грешника. Благодаря ти за изцерението на очите, че ето виждам и без очила. Моля те и за ушите, и цари ушите ми да чувам по-добре. Укрепи здравето и ставите на краката ми да изчезнат болките в кръста. Благодаря ти. Много намаляха тия болки. Много по-добре съм. Благодаря ти. И тук, където е волята ти, ме дръж, да мога да те следвам. Молим и те благослови тия, които пътуват по пътищата, по въздух, по море. Опази ги живи и здрави да се приберат там, където са тръгнали. Опази ни и нас да се приберем живи и здрави по домовете и да занесем Твоето благословение в домовете си. Благодарим и ти, цари брат Пламен, съвършено всяка болка от коремната област да изчезне. Моля те, дай съвършено изцеление на Нева, съпругата му. Молим и те, помилвани, благословени. Сега желаем всички заедно да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ти е научил да се молиме и като се молиме да казваме Отче наш,
който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и пази нас от изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме, Наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да прославя Бога, че оня ден, като се молихте за мене, за коляното, на другия ден вече не ме болеше. По-малка е болка. В смисъл много по-малка. Ами с вяра, приемай. За пантелеите менушка се моли. Значи виждам и като младоженци. Теменушка облечена в бяла рокля, пък пантелей в черен костюм с папионка. Върват. Има голяма промяна в тях. Аз ги познавам много добре. А по-рано, абе, четете ли Библията? Е, от време на време, по една глава. Абе, молите ли се? Е, от време на време, когато яде. Е, така. Сега има други такива брати и сестри, които така ме говорят. И като закъсаха двамата, и като започнаха да се молят, и като започнаха да чистят дома си, голяма промяна. Аз го усещам. Значи понекога и пръчката и промяна. Ние, когато сме добре и всичко ни е добре, народът казва, порето ни е до коляно. Но като дойдат проблемите, тогава Илот Господи, аз в събота ти разказах за този слушай какво радио Ибра на времето, дето бащата, неговия син го водил там и той отисал една лодка и почал на пляска. Там и трябва останал само кала. Баща му си скрил. И по едно време той се отгледал баща му до него. И почва да вика. Татко, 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 но той не се обажда. Татко, реве! И тогава баща му се
обърнал и дава пример, нали, че ние сме като моя син, пляскаме в кълта, пляскаме и бълваме и се усетим, че Господ се оттегли. И тогава какво трябва да правим? Ами като Коля ви, като Коля, като Николай. Тате е милот, Господи е милот. Той ни наблюдава, той ни вижда, той ни ни оставя. Наблюдава и иска да се промени. И да видим, и излезем от калта, да си изтъкнем от там. И това е готов да ви помогне. И може ли сила да ви помогне? Има такава сила, която той да не може да я преобърне и да промени неща. Във всеки отношение и материално, само иска от нас да се хванеме първото за Духово. По едно време аз се облекнах и започнах да на село да гледам гъби. И тъй като ми хванах там в операцията, включихме някакъв договор за гъби с Холандия. 3 тона гъби трябва да набера. И бера гъби там, нали, произвеждам гъби. Обаче съм русън. Върво е с полето в долу Комарци, половината поле е жито, озряло, другото поле е гъби. И чувам глас от тебе. Търсете да те благословя, житвата е озряла, а ти се занимаваш с гъби. И идва своя хлебчика, вече съм дал 2 тона и 700 кг с гъби съм дал в операцията и той ме пита: Петре, ще изпълниш ли план? Викам, след 1 месец съм дал 2,5 тона, а сега викам е юни месец. До септември мисля, че ще го изпълниш, ще го преизпълня. Знаете ли какво става? За вас може да е чудно. За мен след 2 тена гъбите изчезнаха. Не искат да растат. Дойдоха специалисти. От Централния комитет там. Агрономи. Чудат се какво да правят. Абе нещо е станало. Абе вижда сигурно са от колкото даване, нали там са образували и казвали. Трябва да ги надупчиме, направиме една дъска, надупчиха два лехите и те още повече спреха. Тук е на гъба, там е на гъба. И те е един специалист гъба, дядо Иван, 70 години. Какво направиха агрономите? Вика, подупчиха ми тук. Абе имат ли агъл тия хора? Той е гъбата, мицала е от 3 метра моя да се храни. Вие сте ръкъсали, вие няма да имаш гъби. И стигнах до 2 тона и 950 кг и дължах да изкарам 3 тона. Няма начин да не, няма начин да не изпълна план. Има ли начин? Има начин да не изпълниш план. Господ като каже, оп, като край. Търсете да те благословя, нивите са озрели, а ти си отишъл и си занимава с гъби. Значи някой път Господ да търси за друга работа. И там не мога да кажа, че това е и за теб, и за теб, и за вас. Но това беше за мен. И аз се разбрах. И вие работа там да си занимава с гъби. Дойдох си тук и почнах да се събираме, да се молиме, да служиме, почна Господ отново. Това е и царева болна. Идах при господин кмета, обиши, коя е пак при кмета, трябва ни един само, почваме да събираме, той се събра там. Госпожа Ласка, ти те ба помогна много. Какво беше по културно масло? Говоря, там имаше госпожа Нунксалова. Трябваше еки да си кажеш това. И да питаме, айде сега да видим и тук в Покшовия село там. Той тече от това. Той тогава не беше още Бог? Още не беше Бог. Беше хубава зала. На 70. Това време пък Лазар
Нека иска се да прави едно телевизионно някакво предаване. Викам, аз да отиде да питаме някаква телевизия, отидахме там в център, там директорката. А ви викам, искаме тук нещо от това, не мога да го посещаваме, как да знае къде. Вика, ами, айде да опитам. Да опитаме и да видим. И после вика, знаеш как съм препирал, като за първи път вика излезнах там. Да говорите, а майче първия беше... В оная кабелна телевизия, ако помниш, че те викахме с децата, са вероучени. Да. Тогава беше първи път. Свети Кирил Методий, Христос Възкрес. Да продължаваме. И сега да чуеме какво си, ако има нещо видение. Да. За Мария, която има демонични атаки, ами да се изповяда по мирния договор. Мария да се изповяда, да чуе и да се изповяда, ама да не крие. Не знам що. Казвам ви това, което се е случвало, това са действително. Идва при мен едно момиче от много. Идиме към един свещеник и си изповяда. Иди си изповяда, защото е направил песове. Ами изповядах. А викам ти, имало ли си сексуална връзка с мен? Еми, имало съм. А казал ли го на свещеник? Е, то не всичко се казва. Ами какво му казал на свещеник? Че лъжи, че къде, че... Нема да има резултат. Изповедта се иска и иска да и се велик да мъжуваме и това да прави, много хората, има това, има това. Мразиш ли някой човек? Е, как си мрази майка? Как ще мразиш майка ти? Е, вика тук на четвъртия ред, на боли не бъда. На четвъртия ред зад мен. Как ще мразиш майка ти? Я поиски. Не, ние сега не мога да се разберем. Ама ти знаеш ли какво? Благодаря. Какво говори Господ по въпроса за майките и бащите? Който погони баща или майка, смърт. Това е който хули баща или майка, да се накрая с майка. Това е край на смърт. Подигравка с баща, подигравка с баща. Знаете ли колко лукавия, колко деца е вкарал по баща? Когато аз бех ученик, знаете ли какво казваха момчетата, а и момичетата на родители? Морука и морочка. Да. Сега има ли такова нещо? Има ли нема? Нещо. А тогава кой го беше вкарал това нещо в ученичата? За мене баща ми и майка ми са свети. Те са свети. Ако не да кажа една дума за майка ми, да кажа, че тая пръсна дума да кажа морук, значи повече мага. Агаре. Агаре. Морочка. Морочка. И тия деца, влизат под проклятие. Врагове на България карват тия неща в децата. И ние трябва да внимаваме. Сега казвам ви, който е червицата ми. Но беше много знакова. Това ще го лошо и това кара кола. И постоянно мръка, че си срещу бащата. Викам, оттам са ти проблеми. Оттам са ти проблеми. Млъкни. Не говори против баща. Оттам са ти проблемите, разбери ме. Ама той не се гриж за майка ми, това не е твоя работа. Майка ти е негова жена, те двамата ще се разберат. Той е много лош. Така ли? Дай да се моли какво да го промени. Никога няма да се промени. Бе, млъква е, бе. Съдия. Молихме се и той, сега преди 3-4 дена ми. Аз правил да ти кажа, не вярвах, че пика брат Петър си говори, баща ми се върне. Това не е да става. Обаче баща ми се разболе майка ми. Сега се грижи за нея. И че в едно носи, три, свика, бе, промени се бе друг човек. Слава Богу. Както пусна Бог, като тя се разболе и той веднага. И
Той се обича бе, те са баши жена бе. Ти ще говориш по ти баща. И ходите, нали пътуваме и той ви... Откакто си затвори устата, да не говоря по ти баща ми, нещата започнаха да се оправят. Не може да се говори по ти баща ми. Бог не се шегува, като казва ти. Кула по ти баща и майка. И хората да си играят сон. Казват, давай. За Елена, тази, която беше в събота. Отбори? С рак. Да. Пак ми се дава това, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Да, повече трябва да искат. Те са сигурно мази глави. Скромни. Скромни са. Да. Изповядат се, жената там някакви работи болихте, се усетих аз помазани и присъствие. Но, съднах и мисля, това е точно. А аз не мога да кажа, не мога да кажа. Не мога, не съм доктор. Тя ми е страшно сега. Вие ли стояло да се отказало? Да. Тя е трябва от една дина, като вечери, на доктор Христов. Аз ходих от този доктор Христов, той е с... Дамянов, Христо Дамянов. Да. Да не би да е Христо Дамянов. Това че е Христо Дамянов. И се свърче за Аврам. Ще нова лекарка и той. Да. И те са Чалдар, той е. С Лъчезар Аврам. Чалдар, професор, да, който също отрича. Той в вестник Труд имаше едно интервю с него. Колко е полезна химиотерапията. От 100 от химиотерапията в Америка 2,5-3 души се спасяват. В Австралия малко повече. В България 1,7 от химиотерапия. Ние обаче не можем да кажем, не дейте година химиотерапия. Това не е наша работа. Нямаме това право. Всеки човек сам трябва да прецени. Ако има вяра, да ви отива. Ако няма вяра, да отива, но да знае, че химиотерапия е трудно. Аз съм сигурен, че ако Мирослав не беше се отказал от химиотерапията, до сега да си е заведен. Щеше да си е заведен. Той е толкова лошо, но е станало вече и ми казал, не отказвам, защото ще умра. А лекаря, няма да умреш от химиотерапията. А ще умра, бе, умира, бе. Не, не, няма да умреш. И като се отказва от химиотерапията, сега почава да се възражда и да... Ето, живе. Моята роднина почина в съня си. Обаче лекаря, за да се отърве, каза, аз съм си свършил работата. А тя умря от химиотерапията. Аз смятат, че искаха да изкарат, че от сърце или от нещо друго. А тя имаше вече разсейки в мозъка. От белия дроб, дребноклетъчен рак в мозъка имаше разсейки. За 3 месеца си замина с химиотерапия. Познавам и други, но тя е най-пресният случай, 2016 година. Така че, нищо не казвам и на Мирослав, но говорих преди това, не съм му казвал не отивай, но той след това отиде и пострада. Ето, трябваше да види сам. Е, но явно. Идея, имаш ли толкова обяснения, толкова примери? Толкова ясно беше, нали, аз виждам как. Поламети се дава, че ми правя с една бългия тук в метрото и взимам и му казвам, сърдец се отнася, не и за мен. Бил, още преди дава, биопсията, преди биопсията. Да, давай да се взима, да ти пробива да го ставя. И вика, като отидах, както ми го каза, защото ми си казва, че това го прави мъртъв, такъв човек, който е умрял в съня, нали? А това означава, че този човек е духовно мъртъв. Не давай да ти правя. Точно както ми го обясни, вика се една божия, 6 мм и 8 пропиха ми, вика тук и точно така беше. И се влуши с това. А Бог щеше да го изцели. Въпрос на вяра, казва и Бач. За тебе. А първо за Йоанна. Значи, както е повярвала в Бога и вярва в Него, така и Бог няма да я остави. Така че, какво ще се случи,
Не знам. На мен ми се дава нещо, което не искам да го казвам, но... Толкова ли е лошо? Бог знае какво ще стане. Господ е победител. Каквото и ще да става, няма да те остави. Не, няма да те остави. Ще си имаш работа, ще живееш, ще бъдеш задоволена и сина ти и ти. Въпросът е, че може би ще стане не както точно ти искаш, но по друг начин. Това ми се дава, защото явно му отговаряш. Вярваш, вършиш добри дела, добри неща и така постиш, молиш си, изповядваш си и затова и Бог ще ти помогне. Както на него му е написал горе на дъгата, понеже позна, прие приятелството на моя единороден и възлюблен син, обикнах те и ще ти помага. Край. Като започнах да работя в 6 септември, старах се да бъда най-добрия специалист, най-добрия работник. И имаше една бригада, която не вървеше. Това е спирачна уредба и уредба управление на мотокарите и на електрокарите. Те са със серво управление и не върви, и не може. И пълът седе процес там на контейнер. Назначиха един офицер, нали такъв пенсионер, полковник. Нищо не става. Назначиха партийния секретар на отаза. Не върви. Служиха ме мене. Събрах аз хора. И аз да ви видя се картите. И аз да видя какво работите. Викам, ако работите както трябва, заплатите на директорите бяха 450 лева. Но ако ние работим както трябва, аз ви обещавам 500 лева заплата на месец. И обаче вие сте изяли парите предварително един месец напред. И този месец няма да има заплата. Само сте на аванс. Двама от най-мързеливите работници, като видяха, че много трябва да се работи, подадоха му това, аз им разписах, айде, още по-малко ми е, и като се падахме, ма работиме. Нема почивка, нема неделя, нема събота. Който дойде в неделя на работа, го пускам в понеделник да почива. Един понеделник, друг вторник. Ама това е скрито, само аз и те си знаят. Между вас. Шефовете не знаят. Обаче аз всеки ден трябва да бъда там. Всеки ден. И по едно време толкова се изморих, че едва сутрин като станах, бех изморен и отивам изморен на работа. Вечер като се връщам и отивам на спирката на автобуса, там къде беше на Карло цел, трябва да чакам 105 и беше да имаш нека в автобус до Мал. 102. Първо трябва да отида до Червена звезда и оттам от 78. Сядах на тротуара и чакам време. Толкова бях изборен. И вече отивам на лекар, кардиолога ми се подсвива и познавам на тута чалбата и си седна на бюрото и се подсвива и вижте. Здрасти, като бих съсед ти и няма нищо. Здрасти. Не си добре с нервите, дошъл си тук да ме занимаваш, няма да ти дам болничи. Абе викам, аз не съм дошъл за болничи, аз съм дошъл да ме... Да видиш сърцето ми, да ми диша. Веднага оттам при невролог. Той ме прегледа, нали, тук чука, тук легко, тук въртеми, прекатата, пак и дотам, сърцете. Отиде в другата стая да види, нали, има хора, дойде на окото ми и ми каза, спасявай си живота, веднага напускай работа, прямо морето. Това е мнението на него. Бог да го благослови един, кой е преминал, да бъде при Бога. Амин. Оттам, от вас да напускай.
Тая бригада от последна стана първа. Първа около контейнера, купища от пиратски дъни, купища от уредно управление. Всички работници взимаха по 500 лева. И аз взимах 500. Директора идва и вика, откъде на къде вие мърлячи такива, че ми взимате по 500, аз съм директор и взимам 4. Трябва да ви коригирам хора. Лесна работа, коригирайте, съгласен. Събира главният теклон, главният конструктор, началник на цеха, началник производство и на тази бригада трябва да се коригират норми. Обаче Бог ме водеше. 19 операции имаше, които ние работим, а те не ни плащат. И аз проверих, нали, какво са там карти, технологични карти, направих си списък. Съгласен ли си да се коригират? Съгласен съм, обаче едно условие към вас, другари директори. Вие ни експлоатирате и ни карате да работим операции, за които не ни плащат. Ето има 19 допълнителни карти трябва да бъдат. 19! Ти знаеш, че за една карта трябва да искам да дешев от Министерство на а ваше настроено да пусна допълнителна карта. Не ме интересува. Не ме интересува. И той. Добре, да, ако не ти коригираме нормите, ще се откажеш ти от тези допълнителни карта. Ами, викам, ще се откажеш и продължавам да работя. А продължава грохнах. Разбирате ли, че е така. От опит го разбрах, защо Господ казва, шести работи и почивай, ме човече. Абе, маса народ е болен, защото не почива. Да. Народа не почива, иска се да работи, да работи, да така, да, нали? Да, и подавам му база. Напускане и като въпрос. Да. Седайшика срещу мене, такава характеристика ще се. Че и в Кремиковци няма да те приема. Никъде няма да те приема. Ти ще обикараш един от техническите директори. Ще обикараш като главно куче оградата на завода. А, викам, точно това па няма да стане. Ах, па е главно куче няма. Напускам завода и 7 години бех без работа. Но от време на време извикат някъде, някой балкон трябва да се прави мозайка. Изкарвам си някой лек, нали, Господ промишлят. Не съм останал даден тия 7 години. Правихме мозайки, нещо друго правиме, нещо за друго ни извикат. И слава на Бога, ето ми жив и здрав. Тия дето ми забави, че му право глад, те ги нема, те си отидат. Те си заминахме. И по едно време срещна ви техническият директор на пазара. Петре, къде ходиш бе? Айде дам за го навърни се бе. Да се чиха на твое място, там един некъдърник. Абе, нищо не разбира бе. Еми, викам, какво да ви правя? Какво да ви правя? Викам, никой не ме се върни. Там ще им да си умър. Какво искам да ви кажа? Измолите ли се? Преуморени ли сте? Не давайте здравето си на никаква цена. На никаква цена. Това, което Николай, този архиепископ, казва. Митрополит Николай. Да, той вика. Да благодариме на Бога винаги, всеки ден, за здравето, което ни е подарило. Амин. Но и да го пази. Но да пазим здравето. И маса хора са болни. Сега тая Виолета, дето е болна, Виолета. Но аз вика изобщо не почивам. Аз не знам това, какво е това почивка. Колко маса народ. Събота резерва на вилата, строят вили, строят. А може би и нашия Георги трябваше да се моли на Стебенушка. Нали? Жоро. Имах един сън за него, че се е преуморил. И той се е преуморил. В тая неговата бизнес работа, имах един съсед на село,
Работи, работи, работи. Сам си направи къща, направи си билата, двойница, всичко, направи ограда. Постави една такава железна врата и видях, че като отива вече към гарата, едва върви. Нали? Работеше в железниците, знам кой работа. Събота е неделя на село работа. И се изправи. Право на точа. Ето, направи си къща, направи. Служи и първо време гледат на железо, търдата не кръло. Човек. От какво? От преумора. И сега, като се мола за Георги, царувам той човек. Нашия брат Георги. Царувам той човек, за не си е направил къща. Той е верно, три деца има. И Павел, Ралица, тази е болна, Петя. Има проблеми. Ама не се преуморявайте, брати и сестри, оставайте време и за почивки, имайте си време и за почивки. Оставайте и по време на време и да почиват, и да почиват. Знаете ли, коя е любимата? Любимите думи на арабите. Малеш и бука. Малеше. Нищо, малко е малеше. Малеше. Нищо. Нищо. А букра е утре. Утре. И като стане някаква авария, като бех, нали, 4 месеца в Египет, и така, абе, какво сте направили? Те ви, малеш, абе, давай да го правим. Букра. Букра. Ела, вика, дай. Заповеди тук едно кафе да пиеш, чай или кафе? Чай и кафе. Чай или кафе? Викам, ни чай, ни кафе. Работа, дай тук да работите. Букра. Или малеш, или букра. И това най-много се употребява в Египет. Малеш, малеш. Тук е станал, пам, ударват се две коли, здравите, скачат и малеш. Нищо. Спокойствие, спокойствие, спокойствие. Това, ако е България, какво ще става? Къде гледаме, идиот? Виждаш ли, че аз съм сверлимство. И гледах на паметните лески. Ударих се на... Нали, тия лесно са вътре с сверлимството. И идва един там. От, както ние идваме, от тук нагоре. И го ударих. Двамата се удариха. Обаче той ударих и беше таксиметр шофьор. Той лед ми излезна да ти ударих. Аз съм с предимство. Той го хвана и го заведе при знака. Ти с предимство ми. А в Германия бех свидетел, трамвай удари един трамвай. И като го удари, той стана на парчета. Е, разпука се. Разпука се. И остана само шасито. И те двама германци има високи, като брат, такива Явор. И като пошаха да се скачат и викат нещо, говорят да, и го питам то нашия там преводач. Какво говорят? Да, благодарят на Бога, вика, че са живи и здрави. Викам, ако бехме ние българите, ще ме да име да свалим ватна на да го свалим и да почнем да го бием. Благодарят на Бога, че са живи и здрави. Така че, малеш, стане нещо, кажете, малеш, нищо, нищо. И не бързите, дай се на тази рамка, веднага трябва да стане. Букра, утре, утрешено. Букра, викат, нашите, наистина по слово, бързи ли ви са, ама и те живеят хора. Вика, Петре, тук бетон с една лопата работят двама. Как ще работят с една лопата там? Ела, ще видиш как ще бъдат. Боже, не бех видял. Лопатата е вързана с въже. Един е от едната страна на купа, други от другата страна. Той я дърпа само към себе си. И он я дърпа към себе си. И тя само се пързае там. И с бетона викам, тия цяла нощ ще го бърка това. А вижте как бъркат българите. Бързо, бързо, ще се скорами, давай, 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 изпадат цели вирус.
прибиваш така, обаче има петрол. Петрол, ама с сиромаси се пие. Тук. Така да е. Почивайте, брати и сестри. Като се изморите, почивайте. Измориш ли се? 5 минути почивайте. Бързо, спри. За Йерусалим. Да. За Йерусалим ще бъде възстановен, както си беше, но в усилно време. Така е, пише го в... само че не знам кой пророк казва. Йерусалим ще бъде възстановен, както си беше, но в усилно време. Но в усилно време. И за тебе виждам един доктор. Какво виждам? Доктор виждам. Пазите Господ! Доктор, доктор. Доктор виждам, а това го... Доктор. Като Господ ми звучи. Това ме плаши. Не те плаша. Бог е доктора. Да, Господ да ви пази. Именно, има. Той е доктор на всички. Е, да, доктор. Универсалния лекар. Имен. Бог да ви благослови. Иван, много да ти е сняха. Да. За слепите момиченца, едно крило на гълъб, много интересно оформено такова, бял гълъб, бял, другата част не виждам, крилото разперено, така може би лети. Святи Дух да действа, ами и те, едното момичено ли тази Теотора, тя ме е сънувала, че аз съм извикал, ти ще прощай при мен. Аз съм я хванал и съм я завел, хванал съм я за ръка и съм я завел в църква. Каква църква? Тя никога не е виждала, ни църква, ни мен ме е виждала. И аз се питам, цветове е виждал ли си ревено, бело, не, нищо не знам какво с това, писки, цветове, бело, ревено. И виждам, вика, в този салон, в тази църква, че неква светлина слиза от горе, неква светлина слиза върху, върху мен. Ама тя не знае кой е светлина. Да. Тя не е виждала се. Виждала съм. Не съм. А и мен, дали ще ме познаеш, вече, ако ме, ако ме видиш, ще да се очудиш. И казваш, ама това ти не си, ама чувам гласа ти. Ти ми баща ръката и лаза с мен, влизи тук в църква. Влизи в църква, защото баща и майки са против това тя да ходи за църква. Тайно. Тайно ходи за църква и Дмитрий трябва да внимава. Обаче майка е за лекарка, има работа на село, никой не си прави зъбите и се е пропила и вика ми го пили майка. Това е алкохолния. Алкохол е тук. Баща е поет. А тя майката веднага си съгласи. Ама веднага всякакви дъл, банка, тия събраха на един човек по специалист по тия. И две турби. И тогава тя е чула Теодора. И избегнахте меча. Те веднага си ги избегнахте. Къде че е? Не съм от София, така ли? А те са от Ягод, не са от Ягод, а Ягод. Едно село, там, Пловдивско е. Пловдивско е, Пловдивско. И избегнахте меча. А това е маса хора, които са си дали тия дъно. И Ванга, чистете добре си, хвалете ли тия дъно си. Добре, да завършваме, че времето става за тази теч. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, алилуя. С чадата ви, алилуя. С църквата на Господ Исус Христос на това място, алилуя. В този град, алилуя. В цяла България, алилуя. И в целия свят, алилуя. Сега и до века. Амин. Слава на нови срещи.